изтрих дека. Без да искам спрях клипа и сега го качих. Трудно е малко да се работиш по телефона, да си правиш клипове. Това приложение много бъркащо е. Трудно е да си го правиш на телефона, ама чак толкова да е трудно, да не знаех. Добре, ако това не знам, окей, давам там какво става с това. Дай това. Добре, че си такова да е. Цел да ви се вижда. Ето тук няма да ви се вижда пръса този път. Това няма го скажа. Ето тук. Първа. Изи! Аз тази игра не бях играл. Ще се опитам да не говоря. Аз се ликавя с вас за хора. Няма как да умра. Аз се ликавя с вас. Просто не съм загрял, това беше загрявката. Не се оправдавам, бе. Ето, най-трудното. Аз си вкусвах. Ако са ликавя, няма успя да ми цялата игра. Аз просто се ликавя с вас. Това как искате без лигава става? Сега ако се лигава с вас, няма мина от първия път. Мале. Чакай, аз се лигавя, бе. Както казах, се опитам да не говоря. Easy peasy. Ти пари, папей! Не игра просто си игра го в помощта телефон. Няма телефон, както ви казах. Иначе игра. Не в този телефон. Добре, човек. Какво това човек? Давай, да, ще ми дава гелове. Али, какво това? Аз не играя такива игри. Не. Кой сте ме виждали да игра такава игра? Аз дай се чудя. Как ще ме... Аз не игра такива игри. Аре, влез в дървото, не ме влей. Първо да дойдем тук. Дупката се отваря. Няма да игра. Аз не игра такива игри. Кой игра такива игри? Това е едно сило беше, да. Аз съм го играл преди. Следвайте това. Как да чакава. Нотите. Не знаеш, че като видя тази цялата игра, тогава ще я подключил. Ако не успея и ми свърши батерията, да знаете, че ще има втора част. Знам, че мога да по земята, ама... Тук просто посредите вървете. Айде, ще мисли и изи. Дайте, по-бързо трясва. Бе, който се здрава Brawl Stars. Айде, да въгълна. Гаси тъпотите реклами.
Questo è il test per commuove, questo è il test per commuove. Allora сканираме нещо и да джамо. Аз мога да сканирам едно също нещо 200 пъти да ми даде. Е така правя. В ръката ми даде телефона, е тук, например, нещо е така правя. И то се сканира и ще го безкрай джамо. Да. Колко е лято. Започнах да предложа да играем. Сега е 8 през деня, сутринта. Сега е 8, колко часа? То е 5 часа. Един приятел, аз пък върти приятел, бъртовчет ми, той не може да го мине. Аз бях по-бут от него, сега съм по-про от него. Опа. Аз се ликавя хора, аз не се бъркам, не се бъзикам. Гледайте сега, на третия път трябва да ще се го правя. Оп. Не, стигам се. На четно число винаги става, ето четвърти път. Как? Натиснах, бе! Тупа Марко, че тази игра... Дойде в къщата му и да му грънат къщата с базука. Много напред бях. Не. Внимай. А така? Да, не натиснах, да. Не четно число ли да става? Мале, много напред тръгнах, бе. Аз го направих, бе! Ще щупа телефонка отвънко. Тут без това малко щупя, ама... Как не мога човек? Не знам, че трябва да скачам! Тук! Отиде така в обиклядо. Тази игра много я обичах. Welcome. Сега се стъпна на скрекон, който се даде комуто да умре. Тъп.
Добре. Каквата стъпа игра? Аз натиснах даже право дръгнах и там не успя да оцели. Не, кой се става този? Колко прохиляда и това няма го мине. Добре. Аз се легавах 22 пъти. Аз се легавах с вас 22 пъти. О, нека слънце ли може да пехне, бе? Мали, от колко време не съм виждал слънце. От 2 дена няма нищо са. Бая време. Мали, да си чекам. Да, така, браво, бусни полицията. Какво правиш пак? Ами ми не отрежеш това. Решавай. Пеп. Toma. Parich, and that parich. Toma, parich, and that parich. Parich, and that parich. Опа. Давай, аз мисля, че се движи. Бягай си. Много хубава музика. Как го е? Човек? Добре, който създал тази игра, който е създал тази игра да умре и да го погребат с лайна и да се изпикаят върху името му, както е в гроба му. Добре, тъпанар. Добре, който той дано да умре, да го погребат с лайна, после да се изпикаят върху името, както и върху гроба. Това е едно от най-трудните. Браво, аз се легава. Казвам ви, че се легава. Вие не ми вярвате. Добре, ама направихме спидрън на играта. Ако нямате следкоми, ще бъде перфектен спидрън. Дай се тук. Дай се там. Айде, бягай, бе. Тебе. Аре, защо трябва да ми за това? Казвам, че иска да се отърва от рекламата. Защо трябва и това да си я инсталирам? Нали? Затова са хикшметата, да се отървиш от тъпата реклама. Тук едно от най-мъчителните. Аз съм я минал тази игра цялата, но това е едно от най-мъчителните. За мене.
Ако мина от първия път, аз не знам какво ще направя. Аз казах, няма къде мина от първия път. Това беше за мен най-трудното. Най-трудното беше това за мен. Нямаше по-трудно от това за мен. По-трудно няма от това. Добре. Мале, мина го втория път. Мале, мина го втория път. Мина го втория път. Мина го втория път. Мале. Чакай, пусти това пак. Опа. Много хубава музика. Те геометри даже да отидат да правят музички, а не да им правят такива трудни игри. Това е изи. Това е 100% изи. За мен е изи. Това си е лесно. Като свърши играта. Когато приключи играта... Когато приключат играта... Пак дойде то работа. Когато приключи играта, приключва клипът. Да, от сега ще ви кажа наръхам да забравяйте да се абонирате, защото... Само с 76, какво ми става, бе? Само с 76 абоната аз не мога да издържам. Добре. Какво? Това ли беше? Добре, отивам на последното. Последното е на второ място по... Сега... Да, тук просто... Много ме затрудняваше. Мисля да го сложа на първо място по най-трудно, защото последното е... Малко ме затрудняваше много. Аз какво говоря? Аз казах малко, ме затрудняваше много. Ето, почва се. Надолу, нагоре, надолу. Така, нагоре. Мале ми много. Мале ми на геометри даш, направи спидър на геометри даш. Добре, беше от мен за днеска. Надявам се клипа да ви е харесал. Лайкнете, мали ще го правя. Лайкнете и не забравяйте да се абонирате. Айде. Това беше от мен за днеска. Goodbye.